Знаеш ли, че върху кожата ти живеят милиарди същества? И това е чудесна новина. Те се наричат микробиом. Това е естественият щит на кожата. Това е сложен, но много деликатен свят от полезни бактерии, които се грижат за баланса, здравето и имунитета й. Ако този баланс бъде нарушен, идват възпаления, чувствителност, акне, себорея. Всички продукти на Анаотан са създадени така, че да пазят микробиома, а не да го нарушават. Няма агресивни консерванти, няма дразнещи съставки, само натурални формули, които работят с кожата и за нея, а не против нея. Кожата разпознава тези формули. Те й говорят на езика, който тя разбира. Ето защо нашите клиенти много често казват, че кожата им не просто изглежда добре, а я чувстват добре. Когато уважаваш кожата ти, тя ти се отплаща и микробиомът е ключът. Аналотан. Това е грижа, която работи в хармония с теб. А ако искаш да разбереш кои продукти са най-подходящи за твоята кожа, пиши ни, ние сме тук.